Здравейте отново! Време е за приказка. Една инициатива на регионална библиотека професор Беньо Цонев. Сият. Източна легенда. Разказът е публикуван в малък сборник разкази за деца и юноши, озаглавен "Кървавите капки", без автор или автори, издаден от Синодалното книгоиздателство през 1947 година. Който отиваше във Витлеем, може нещо да пропусне да види, но минеше ли по главния площад под каменния свод на храма, непременно щеше да види малкия Сият. Той по цели дни стоеше там, а нощем спеше из пещерите край града. Очакваше милостини от богомолците или минаващите покрай храма. Детето никога не отправяше молба, гласът му рядко се чуваше. Опряно на каменната колона чуеше ли шум от човешки стъпки, то протягаше ръка, пуснеха ли в ръката му някоя дребна монета, с тънкия си гласец изказваше винаги едно и също пожелание: "Бог да благослови милостивото ви сърце." Никой не знаеше откъде беше Сият. Когато беше 3 годишен, намериха го край града, изоставен от един керван. Със съжаление разбраха, че е сляп. Сигурно безсърдечните му родители го бяха изоставили, за да не бъде в тежест. Разпитваха го, но той нищо не знаеше, освен името си. Прибраха го 2 добри бездетни старци, които считаха, че ще сторят добро дело в края на живота си, заради което Бог ще бъде милостив към техните души подир смъртта. Но след няколко години умряха и Сият отново остана сам. А милосърдието по онова време беше голяма рядкост. Детето преживяваше някак от милостта на случайни минувачи по улиците на града. Понякога минаваха зли, закачливи деца и понеже Сият дочуваше стъпките им, протягаше ръка, а те се шегуваха и слагаха в шепата му малки камъчета. С буен смях се отдалечаваха. "Ей, слепчо, смешен слепчо, хубав ли ти е подаръкът?" викаха те. Каква мъка беше в клетото сърце на Сият в такива минути. От невиждащите му очи капеха едри сълзи, гърдите му се надигаха, в гърлото го задушаваше. Той тъгуваше, че е сам в света и няма близък човек, на когото да повери съдбата си и който да го защитава. Един ден Сият дочу множество гласове. Народ на шумни тълпи минаваше край него, едни влизаха в храма, други отминаваха по всички посоки на града. Той не знаеше какво става в града, нито се осмеляваше да пита някого. През целия ден множеството гъмжеше. Когато слънцето залезе и вечерният ветрец полъхна над града, шумът постепенно замря. Сият чуваше наблизо мъжки глас да казва шепнешком, че всичко в града е заето, че край града и в скалите пастирите прибирали стадата си за пренощуване. Ще трябва да се подслонят някъде там. "Момченце, знаеш ли къде има пещера за пренощуване?" "Мен ли питаш, господине?" "Не те виждам, сляп съм", отвърна Сият. Горкото дете прошепна кратко и съжалително женски глас. "Знам, господине, една хубава пещера, в която и аз понякога се подслонявам. Ако искате да тръгнем натам." По пътя Сият научи, че човекът и жена му се казват Йосиф и Мария от Назарет. Дошли са да се запишат по случай преброяване на населението. Около полунощ Сият се събуди от необикновен шум и вълшебни песни. Той се надигна и ужасен разтърка очи, мислеше, че сънува. Той виждаше, че пещерата е светла, без да има светлина. Виждаше и Йосиф благоговейно приведен над младата седнала жена, която държеше в скута си дете, цялото в сияние и красота. Велика радост обгърна сърцето на Сият. Той виждаше. Беше прогледнал през тази чудна нощ и чувстваше, че не човешка сила го дари с тази милост, а божествената светлина в пещерата отвори очите му. Момчето коленичи и се преведе за първо поклонение пред светлия Божи младенец. Весела Коледа и до скоро, до следващия разказ!